Здравейте! Малко необичаен е фона, но той е свързан с темата. Зад мен е снимка на първите милиционери и дни от първите след 9 септември. Та днес ще си говорим спомени и вицове за милиционери. Само че тук нещо имам проблеми с... както и да е. Няма да има коментари във Фейсбук. Темата е интересна. Мисля, че има какво да си спомните за народната милиция от едно време. Разбира се, може да има положителни спомени за... може да има вицове и така. Къде е създадена първата българска милиция? Всъщност, народната милиция е създадена на 10 септември 1944 година и това е първия акт, може би, или един от първите актове на новото отечествено фронтовско правителство, създадено колко, примерно, ден, 24 часа при това. Тоест, полагани основите на новия репресивен апарат, така може да се каже. Иначе първата, до тогава имаме полиция, жандармерия и не знам си какво още, дирекция на полицията. Но първата милиция в България е създадена в Пловдив. В София нещо като Министерство на вътрешните работи създава чак 1879 година след съединението. Това, което се нарича милиция в Пловдив обаче, си е било нещо като армия, но тъй като Източна Румелия е независима, тя си е провинция, кажи речи, на империята, и не е имала право на редовна войска и тогава се създава нещо като армия, наречено милиция, и Пловдивската милиция или втората румелийска дружина ли беше, извършва съединението, ръководена от майор Данаил Николаев. Така, след това, когато след 9 септември 1944 година, когато всичко се променя и институциите не трябва да имат нищо общо с до тогавашните институции, на всичко се слага поне едно народно отпред. То какво ли имаше ли организация без народно отпред? А милиция всъщност е, би трябвало да бъде народна организация, доброволна, може би, а докато полиция идва от полис, от град, градски, както и днес, знаете, пък имаме полиция. Полицията обаче тогава беше термина, носеше, както се казва, негативна конотация. И затова полицай беше, ако си бил полицай, ти си фашист. Полицаите бяха репресирани, преследвани, на някои говорили сме, бяха вменени недоказани обвинения, има разстрелвани, особено такива, които са участвали в акции срещу, както се казваше, антифашистите. Някъде беше публикуван един документ, може би не знам колко време след 9 септември,
с който се сваля, понижава образователния ценз за всякакви служби. Имало е образователен ценз, за да бъдеш депутат, министър, директор и не знам си какво, трябва да имаш съответното образование. Докато след 9 септември се оказва, че синовете, верните синове на народа и на партията, голяма част или по-голяма част от тях са без образование и така вече на ръководни длъжности се озовават хора с незавършено средно и по-ниско образование, стига да са верни. Една от длъжностите или една от работите, които е могла да се дадат на верни, но много необразовани хора, е милиционерската. Защото се е смятало, че милиционера нито трябва да изработва нещо, нито да учи, нито да лекува. Той трябва да въвежда ред, да гони враговете на народа. Да, и за което се смята, че се искало да бъдеш верен и мотивиран и така. Чак не знам си коя година се създава, знаете, Пазарджик, милиционерско училище, школа в Симеоново и лека по лека милиционерите стават образовани, което ни им пречи да бият та до ден днешен, независимо от образованието. Насилието на тези хора, получили изведнъж власт, възможностите да упражняват насилие, което в повечето случаи не се е преследвало, всъщност създава известно отношение на обикновените хора към тази професия, към тази институция, ако щете. И не случайно се създадаха в десетки, стотици вицове за милиционери. Здравейте! Ало! Айде, нека аз да съм първия с една кратка забележка. До 9 септември 1944 година нито стражарите, нито жандармеристите са били с по-високо образование от милиционерите, които започват да се назначават след 9 септември. Това е много добре да се уточни. Благодаря. Да, възможно е. Възможно е. И аз нямах време да се робя, да разбира какъв е бил образователният ценз на полицая, стражара и така. Но все пак мисля, че не случайни хора са слагали пагон. Бях попаднал при времена история, или обикновен кротък човек на някаква възраст, да кажем, нещо се е занимавал с труд и става стражар или стражарин. Защо? Защото заплата е малко по-висока и ще има пенсия. Тоест, това са били заплата, пенсия, са били горе-долу мотивите на полицаите. Едно време, докато при милиционерите, мисля, че не е било въпрос само на желание, и на къде ще те насочи партията, за да имаме вярна милиция. Не случайно начело на МВР или на бъдещето МВР са били или на службите, сега не знам точно кое кога е създадено, са били хора като Тодор Живков, като Антон Югов, мисля, както се казва, верни синове на партията. Дали има някаква връзка между тази първа тяхна работа в свободна България и тяхното издигане, не знам.
Има някакви версии, че Тодор Живков е използвал този период от своя живот, за да бръкне в досиетата и да извади, може би, своето и някои други досиета, за които се говори, че си ги е държал в касата при всичкото време. Ало! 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 Здравейте, извинявам се, че прекъсвам мисълта ви. Не, не, не. Дължи извинение на телевизията и зрителите. В едно изказване миналата седмица направих една езикова грешка, няма да си служа с латинския термин, когато казах, че Джефърсън е написал Магна Харта. Магна Харта регламентира положението на английския крал на кръглата маса, когато става пръв между равни. Искал съм да кажа, но в бързината грешно съм се изразил, че това е декларацията на независимостта на Обединените щати. Още няма Съединени американски щати. Дължа изменение лично на телевизията и на всички зрители, които съм заблудил без да искам. А сега ползвам момента да направя една кратка аналогия, защото най-големият противник, опонент, не противник, опонент, Джон Адамс, също президент на щатите, прави изключителен политически комплимент на Томас Джефърсън, казва: ние бехме на много различни мнения, но аз дълбоко го уважавам, защото той беше бърз и ясен, кратък и точен. Над вашия образ виждам им една снимка, която е срамна за България, извинявам се, не цитирам личността, но като министър-председател, един продажник, един необразован човек, е какъвто е държавния глава, такава е народната милиция. Милиция значи въоръжени отреди. От милитари, милициянос от испанския и идва България като милиция. Благодаря за вниманието, приятен ден, пожелавам ви успех. Така, ето место, Джефърсън, Адамс, Линкълн и така. Нацията, т.е. днешната ни държава е или част от историята е създавана от хора като тази личност над мене, а нейните бойни отряди са били, виждате, млади хора, които установяват ОФЕ властта, както пише в един ъгъл, и държат на нея. Сега, подобни милиции или полиции, мисля, в някои страни все пак остава, се създават във всички социалистически страни по модела, по съветския модел. Министерството на вътрешните работи си имат своите и тайни служби, знаете, и милиции по улиците, и катаджи, и така горе-долу моделът е един и същ в цяла Източна Европа. И мисля, че и в други страни има вицове за милиционер или за полицай. Не съм запомнил един полски виц. В Полша моторизират, там мисля, че е полиция, май не знам, беше. И с първите жигули или какви, които са бодисани жълто и синьо. Тук как бяха бодисани, май че пак имахме подобни цветове. И полския виц е защо милиционерските коли са жълто и синьо. И казва, защото жълт влизаш в милицията, син излизаш. След като те, както се казваше, те посъветвали. Вика, бе, бихте ли мъжа ми? Не, вика, съветвахме го. Така. Сега не съм специалист по организация на органите на вътрешните работи, но си спомням, че едно време имаше квартални милиционери. Разбира се, тази институция е създадена за по-близко наблюдение на хората от квартала, но от друга гледна точка имаше своя плюс,
че кварталният отговорник имаше поглед и знаеше кои са бандитите, да кажем, и ако нещо се шупеше, откраднеше, той веднага горе-долу си правеше сметка кой може да бъде. Здравейте! Ало! Сега, относно идеологическата подготовка, до 44-та година служа на царя и на Бога. След 44-та година служа на народната власт и на Българската комунистическа партия. Няма какво да спорим по този въпрос. Пределно ясно е на всички разумни хора, които така имат малко по-назад време в миналото и си спомнят какво е било. Другото, което е важно, двама приятели на моя баща, единият излязъл 5 дена преди 9 септември в Балкана, а другият брат на убития с моя чичо преди 9 септември от полицията, стигнаха до него полковници в Държавна сигурност. И двамата бяха със средно образование, но след това ходиха по 1100 школи и в България, и в Русия, така че образованието им 100% е висше, поне в областта, в която са били, значи в областта на държавната сигурност. Да имаш образование в областта държавна сигурност е по-сложен въпрос, нали, как, какво точно е това висше образование в областта на държавна сигурност. Но така е иначе, тези хора не отидаха случайно в държавна сигурност. Единия излезе 5 дена преди 9 септември в Балкана, но се водеше партизани. Другият беше брат на убития с моя чичо войник, които издадеха от казармата в Сливен, но и двамата станаха полковници в държавна сигурност, като такива се пенсионираха, а и много друго важно нещо. И на двамата синовете им, единият завърши в Симеоново и продължим да работи в държавна сигурност, след като завърши, докато се ликвидира, нали, този отдел към МВР, а другият завърши в Велико Търново в секретния там ВКР и отиде, първото му назначение беше младшият аташе в Република Кипър. Ето това е политиката на народната власт, господин Тодоров. И няма какво да се заблуждаваме, че народната власт няма да се използва капацитета, за да пусне някакви бивши да й се качат на главата. Продължава вечната история, господин Тодоров. Добре, господин Желев очевидно има определен субективен поглед към историята и даже употребява изрази като бивши. Има цяла книга написана, разбира се, войната срещу бившите, каквито и до са те, е част от работа на милицията. Говорим, не говорим за държавна сигурност, иначе наистина така най-добрите кадри от първите милиционерски набори, особено тези, които имат биография партизанска, яташка и така, бяха пратени в Съветския съюз. Ако някой се опитва, каквито намеци усещам в изказването на Живко Желев, да нареди нашата милиция така като сред редовете на редовните органи навсякъде по света. Не е точно така, защото милицията е част от разделението на властите или полицията в нормалните демократични страни, докато при нас милицията беше, както се казваше, бойния юмрук на партията. Тоест тя имаше и особено силно партийно ръководство, което не се връзва в теориите за разделението на властите. Ало! Ало! Да! Здравейте! Здрасти! Когато става въпрос за бивши,
преди 9 дни, след това, ами какво ще кажете, не вие, някои зрители, за една приемственост, която беше направена това с едно време, с бивши и бъдещи. Ами шефа на Държавна сигурност преди 9, началника на Никола Гешев, които гониха и наказваха и съдиха там партизани, ремсисти и земсисти, е осъден. Първанов се казва, ще са не могат да. Осъден от Народния съд на смърт. На втория ден изменена на тази присъда с доживотен затвор. На третия ден и това е променено. Отменя му се присъдата и новият началник на Държавна сигурност Христосов, а Държавна сигурност е основана от съветските, разбира се, армии тук, веднага го взема в новата българска държавна сигурност. Същия он е. Кво ще кажете за това? А пък има случаи, със свобода Бачварова, какъв случай има, с шефа на полицията, на Софийската полиция, който той я спаси от смърт. Той я спасил при 9 и накрая получи смъртна присъда. Благодаря. Така, първия случай, такива случаи има във всички времена и във всички истории. Да си припомним колко души от фашистката или хитлеристката, по-скоро върхушка, минават на американска служба и на съветска служба. Началника на Гешев добре уточни нашия зрител, че Гешев не е бил най-големия началник. Той е бил второ-трето ниво, но е митологизиран. Защо е митологизиран е от друга тема. И превърнат в символ на репресивния апарат от онова време. Тези хора са били като ходещи компютри. Те са знаели много неща и не случайно много тайни, свързани особено с, както се казва, поведението пред полицията на някои партизани, нелегални, е една от най-прикриваните тайни по най-различни начини, включително с изземване на архиви, унищожение на свидетели и така. Здравейте! Ало! Ами, хубаво е, когато се говори, да се говори с имена. Кой е началника на Гешев? Как му е името? Ако говорите за Петър Анзел, който никой не може да установи кой е точно той и откъде произлиза, защото той самия, нали, излиза от банковите среди и казва, че е дошъл от българите, от Унгария, съм съгласен, че може би за него говорите. Но ще кажем за някой, който е още по, според мен, така доказан. Секретаря на МВР от 43-та година на България е уволнен 48-та. Това го учат в читанките. Не знам защо тук никой, нали, не иска да го каже или не го е чел. Аз обаче, като син на полицейски началник, искам и се рова в тези документи, искам да ви кажа защо са били нужни. А не тук разни си измислят такива големи геройства и не знам що си. Прочетах защо полицейският началник на Хасково е преместен в Пловдив януари месец, 15 януари 43-та година. С характеристика от прокурорския надзор. Главният прокурор на Хасково го препоръчва за това, че той е имал тактичност, умение, вещина и т.н. Е хванал една голяма група хора, които крадат от народните пари и се го нарича взятко вземане, което е днескашна корупция. И затова, че по време на война се взимат пари
Нали, народна, не е народна МВР, сега каквато и МВР да говорят, а по време на война от царството, от кой взимат пари народни, той го препоръчва за издигане. Е, ами кажете, кой препоръчва сегашните началници? И по-рано. И всичко е било по роднинска линия. И по разни други линии. За Пловдив. Да говорим ли за един Величко Георгиев, който някъде се представя Величко Чанков, брат на Иванка Чанкова. Мичи той от полковник на строителни войски става генерал на противовъздушната отбрана и сваля един израелски пътнически самолет, който допреди 10 години го изплащахме. Е, след това го връщат при лопатите и на него благодарение имаме стадион Ботев, който е стария стадион. Да говоря ли за Гайн, полковника Гайн, който сигурно в днешно време много хора трябва да се черват. И така нататък, и така нататък. Ами вижте, не знам къде и какво са ги учили, обаче офицерите на времето имаха чувство за честото и достоинство. Те никога нямаше да се продадат. И един ми каза, че на времето било много лесно да такива да ги хващат да работят за държавата. Като им казвали, това е за народа, за държавата. И той веднага отдава чест и тръгва да работи. Сега първо се пита колко пари ще получи и така нататък. И не само сега, и по-рано. Е, не всички. И благодарение на такива, които са били честни, аз имах достоинството така да говоря с такива хора и да разбира, че благодарение на такива все още има държава. Но те намаляха. Много намаляха. А кажете ми сега, колко са и колко ще отстиска нашата държава да тия постоянни грабежи. И то на най-високо ниво, и то продължително с големи цифри. Е, такива хора къде и в коя школа ще ги създадат? Благодаря ви. Да, сега разбира се, ако тръгнем да правим паралелия между едно времещата милиция, особено така на малко по-високото ниво, и днешната, не може да не се сетим за текущите скандали, които ни навеждат на мисълта, че голяма част от днешната полиция е, аз някой път съм ги наричал, организирана престъпна група. Примерите са много. Доколкото имам спомени от онези милиционерски години, не мога да си представя, както сега, случая Георги Семерджиев, 40 души му правят чадър и вероятно той дели с тях ини пари. В нея времена, не знам, сигурно със смъртни присъди е шало да завърши, ако се установи, че милицията играе комбина с престъпниците. Имало е, разбира се, влияние на партията, връзки и така, които са изкривявали процеса на установяване на истината и съответното справедливо наказание, но... Здравейте! Ало! Господин Тодоров, последното изказване, както винаги, беше разхвърляно из всички епохи на световната история, но това е друга тема. Искам само две изречения да кажа. До 1989 година работих 3 години в спортното училище. Тогава учениците от специалностите борба, вдигане на тежести, дзюдо, гребане в силните спортови тези, мечтаяха да кандидатстват в Пазарджик в милиционерското училище. По-голямата част от тях. Гарантирам го, защото съм разговарял с тях и след това някои от тях вече работиха в Пловдивски районни поделения, с които аз съм се виждал лично по най-различни поводи. След 1989 година, когато пак работих в спортното училище, тази мечта продължи, господин Тодоров.
в секторите борба, джудо, вдигане на тежести, гребане, силните спортове, учениците, като ви питам, ти сега що учиш тук, ами да взема диплом. Що ти тая диплома, ами да стана полицай. Ето това е разликата, господин Тодоров. Поне на нивото на мислене на учениците от Пловдивското спортно училище. Благодаря. Да. И след това, като полицай му струва малко и става мутър. Здравейте! Здравейте, господин Цуров. Петра Бечев на телефона. Аз, господин Гагов, право го поддържам, че е много прав, а Живко е не прав, ами точно това е живота в тази България. Вече няма училища, няма път завършили училища и става така полицай от улицата и които нямат грам култура, нямат интелигенция, няма нищо. Е, това е, на това ниво е тая полицейщина, която е в България и в Пловдив. Защото никой не завърши никакво училище, няма образование и има търсене на полицай с татуировки, гъвам ги аз по ръцете. Как може да бъде такъв човек, полицай, без образование, без нищо и така е в България. Благодаря, че ме слушате. Така, с татуировките, с не знам какво образование и излизат на протест и искат... Ма нищо не сме казали за вицовите. Даже в... знаете, и в киното прочутия лав... И вика, и ще ги наредим роднина милиционер, роднина милиционер. И изобщо злоупотребата с униформата сме я гледали там с Тодор Колев, как беше филма. Ало! Ало! Тъй като чета, тези неща ги чета в така... В документи, за да мога да употребявам имена, не да говорим един познат на той, на ония. И ще продължа в смисъл, защото никой сега не иска да говори, но една много, така бих казал, фигура, която се набива, и Евгений може да я запишеш още веднъж, Лев Главинчев, аз се изповедах по-радо, това е невероятна фигура. Това е един македонец от смесен происход с евреи. Е баща му, майка му е македонка. Това го казвам, защото този човек използва връзките си сред еврейското общество и почва след 9 септември да лъжи евреите, че те могат да преминат границата, а той в това време е шеф на гранични войски, най-висок титул. И преминават много хора, доверяйки се на него, през границата, той ги разстрелва собственоръчно. Сега за цифрата е над 200, брат му казва, че над 400 души собственоръчно. И той го хвали за това, че убил толкова народни врагове. Ма как ги убивал, като ги е лъгал и ги е карал до границата и там са ги закопвали момчетата? Естествено, като ги убирал. А защо ги убирал? Ами защото той на 9 септември, заедно с другаря Тодор Живков, казват, нали аз не мога да кажа заедно с него, че е бил, но казват, че заедно са били полковници веднага на новата МВР и са започнали да ходят и затъшуват по домовете на богатите фабриканти в София и в Пловдив. И този Лев Главинчев, тъй като не са глупави евреите, те намират, не получават писма техните близки, че са преминали границата, повдига се голям проблем, голям въпрос и той лежи 5 години в затвор. По някакво измислено дело, но все пак лежи в затвор. И след това той е назначен, не е така избран, в Държавния съвет и той води една много важна
служба, а е тя е била държавен и партиен контрол. И тогава всички членове на БКП са трепели да не стигнат до другара Лев Главинчев, за който славата всички са е знаели. Защото стигнат ли до него, там вече нещата как ще се откупат и как стават много сложни. И той човек умира като в долината на глините гърната, там, така се наричаше на времето, Държавния съвет. С всички държавни почести. Ето, това е нашата държава. Това са нашите хора, които са създали тези служби и на които са се учили тия, които след това се прекръстиха от държавна безопасност, държавна сигурност и така нататък до ден днешен. Те са също и техните деца. А малките, какво ще обвиняваме тия ученици и те там други? И те като виждат началниците, аз съм виждал много ентусиазирани хора, включително и брат ми, който като капитан получи сърдечна смърт от всичко това, че като влезнеш сред тия хора, или трябва да си вълк, или трябва да напуснеш стаята, обаче влезнал вътре, не можеш да го напуснеш. Много е трудно. Много е трудно, защото като не си с тях, значи ти си... А е страшна работа е. И поради тая причина, тук много хора стигнаха до този извод, че трябва да бъде нещо, както в Грузия стана. Просто уволниха всички и почнаха от начало преназначение. Това тук не може да стане. И все пак трябва да има някакво минаване през едни тестове за това, че те хора, които действително милеят и мислят за работата си или за... поне искат честно да работят, да останат на другите. Другите имат достатъчно за още две поколения. Благодаря. Да, Лев Главинчев, ясен чел, че е една от най-зловещите личности и лоялността към партията очевидно е стояла по-високо, отколкото елементарни морални качества. Ало! Господин, по темата ще кажа две приказки. Значи, какво значи чисто и просто? Това значи като милиционер. Второ, защо ходят по трима милиционерите? Защото един знае азбуката, другия знае да бори по 10, а третия обича да се движи в интелектуална среда. Трето, като да кажем, това беше темата за милицията. Вечерът и той си иде клечката за зъби. Вика, как идеш така клечката за зъби, бе? Е, аз не се крикат другите, аз ям десерта спокойно и той си едят клечката за зъби. Те са хиляди за тия прости милиционери, които са били по наше време. Благодаря ви, господин Цуров. Да. Така, колко милиционери завъртат, завинтват една кружка, има там 4, 5, 6, 7. Знаете го всички. Един милиционер се бръснал, звъннал телефона и се порязал. Що се порязал? За да знае докъде бил стигнал с бръсненето. Здравейте! Ало! Здравейте, извинявам се за повторното обаждане. Извинявам се още веднъж. Искам само да припомня. Първият министър на вътрешните работи е Добри Търпешев, облечен с генералска униформа от ТОФЕ. Една фалшиво създадена организация, която преследваше други коментарности цели. Един неграмотник министър на вътрешните работи. Един неграмотен човек като министър, какво министерство може да създаде? Извинявам се, че говоря за хора, които са починали, но трябва да спомена и Антон Юлов. Има спомени тук лични, които съм слушал, но мога да ви кажа нещо, което са сети всички. Антон Юлов е бил един от изселниците македонци в Ухото, защото много малко хора знаят какво е Ухото. Там на времето имаше през лятото прак до колене, през зимата кал и хвърляха изгорелите въглища да си направят пътеки.
говоря по време, когато аз съм бил доста голям, да го помня това нещо. Антон Югов, след като е министър на вътрешните работи с лагерите, и да ви кажа нещо, което ще го свържа с действителността, аз да го съсещам кой е, след като Пачев му е бил директор и учител. Междувременно трябва да ви кажа, че Антон Югов е свирил на китара вечерно време за една вечеря в кръчмата на Льочкови. Това са ми го разказвали мои родственици, които са минавали вечер там на една-две ръци. Да не се права на скромен, еди какво са. Това е Антон Югов, който е раздавал позиви и се е крил и няма никакъв актив в борбата срещу хитлерофашизма, еди какво са. Но също министър на вътрешните работи, министър-председател и накрая го казаха с Богом Гергино, до тук е панаира, защото ти си един неграмотен. Извинявам се, че говоря така, но това е истината. Аз мисля за милиция, за полиция, не разправям, те са много. Приятен ден, успех! В днешните млади дали се сещат кой беше Антон Югов, ма той беше така, имаше вид, нямаше вид на населянин, нали? Елегантен мисля, че ходеше. Не помня каскет да е носил, така постриган, сресан. Ало! Втори път се обажда Мечев да кажа на този господин, че Антон Югов, той е македонски представител тук в Чук Пари, затова най-накрая направиха, те винаги не искаха да правят блокови, наш Тони. Антон Югов е бил работник в чунди складови и ял топъл хляб и сирени. Но той, да не говорим, това е цялата история за господин Здоров. Антон Югов е бил на вътрешните работи министър и ръцете му са до колената, до лактите в кръв. Ми прост човек от македонска енархия, тук е дошъл в Пловдив, но е той за това най-накрая в нашия квартал Кичук Париж направиха блоковете. Има къщи, защото той ги закриеше с пълно право. Това са хорица бежанци, да не говорим кой беше им даваше хляб и това е, това е Никола Петров, Кудогу, това е друга тема, но той, Антон Югов, е бил човек от македонски происход в Кичук Париж. Благодаря ви. Да. Тя и жена му е пловдивчанка, учителна работничка, доколкото знам. Спомням си като детенце, си говорят там роднините, че някаква тяхна близка била голяма приятелка на времето, починало работническо време, с жената на Антон Югов и някъде се видяли и Юговица рекла е латини на гости в София, той вече е министър-председател. А те си останали прости хора тук, работници. И отишли на гости и като са върнали, нали, разбирате, цялата махала, кажи сега как, ми там така, ми какво ви гостиха, вика ми там Юговица, рекла, ух, днес нямаме нещо специално, кюфтето от пилешко месо, тогава кюфте от пилешко месо никой не ядеше, как такова, само месото, пък окалите се изхвърлят, та това съм го запомнил, нищо особено. Кюфтето от Пилишев, сега не ги ищем. Ало! Ами, искам да разкажа специално за полиция и милиция пред времето на социализма. Значи, пред времето на социализма, 80-та година водят дело срещу мене, прокуратурно дело. И изведнъж по делото от второто районно, тук срещу четвъртия пазар, някакъв полковник е дал документ, че аз съм най-големият престъпник на Пловдив. И тогава от съда исках документ, с което този, който е дал този документ, на базата на какви доказателства ме изкарва такъв. Да, ама същия полковник дава документ, че няма доказателства и аз спечелих делото. А по време на демокрацията, 2013 година, полицията
пак така с доноси и клевети от едни новодомци от жила в антидали апартамент, ме изкараха, че аз съм бил най-големия престъпник тук в квартала Южен и дигам шум. Три пъти идват полицаите и накрая ме арестуваха в съда да ме съди, това полицай без прокуратура, без следствие и па се оказа клевета. А за Антон Югов трябва да ви кажа, майка ми ме е разправила на Железарска 25, Антон Югов са го криели, баба ми и дядо ми, защото наистина е раздавал позиви и са помагали на партизаните и са били, и е бил против фашизма. И много неща мога да ви разправям, защото съм врял кипял в тези неща. Е, това не е и съдебната система, корумпирана. Добре. Така, аз съм живял в един блок с заместник, началник ли беше на МВР, полковник Станоев и със сина му сме съученици. Той беше винаги стегнат с лъскави бутуши. И 89-та година и не си спестяваше оценки за началници и някой път ги подсуваше. И така, като мъшкар имаше имидж, както се казва. И 89-та година киноклуба при ДНА, където и аз имах нещо общо, бяха решили да... и снимаха филм за него и той разказа много неща. И си... след това малко се поплаши, че много смело говорил, но казваше истинския, не милиционер, офицер, може би, вика, като мене, вика, като мина през пощата и чак до кино Балкан се чува как ми скърцат бутушите. Винаги лъскав и така. Та години живеехме редом. Ало! Сидоров, да кажа, че звука на нулям, така. Няма такова нещо. Той е, Югов е бил тютюн работник в фабриката и когато неговите чорбаджии на тая фабрика, вие знаете, добре са разказвали, че той, когато човек отива войник, те задавали много работи. Били са придаровани за това, че са отивали и това. Тие чорбаджии са били толкова добри, че няма, това в момента няма такова нещо. Няма. Югов е бил един чиноработник. Никой не е бил доносник, не е бил фашист. Благодаря ви. Е, фашист не е бил. Така... че да тук не съм си изкарал малко вицове. Но въпросът не е само в вицове, т.е. в конкретните вицове. Въпросът е, че около милиционерите са създали вицова епопея, така да се каже. Стотици вицови, което означава, че тези милиционери, които са били около всеки от нас, тогава са се превърнали в един символ. Символ на човека облечен с власт, но иначе прост. Нали, горе-долу това е характеристиката. И може би милиционера и милиционерщината са един от символите на онова време. Както мутрите на 90-те години и така нататък. Ало? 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 Да. И сега пак цялата вина отиде у мене. Да. Облечен с власт, но иначе прост. Ами какво да направя сега? Мъчая ги 4-5 години да ги образувам. От 7-ми клас до 12-ти клас. Учи ги, ама като не ще да го приеме, какво да го направя сега? Просто, ти си е просто, благодаря. Да.
Защо милиционерите си опъват униформите, като видят светкавица? Защото мислили, че ги снимат. Сега този класически вид, колко души завиват една кружка, знаете, там един на масата, двама въртят масата, един върти в обратна посока, не знам какво, но не знаех варианта, че били седем, а седмия пази на вратата да не дойде тока и да ги убие. Това не го засягал, сега го прочетох. Ало! Правилно Хирко каза, че милиционерите, т.е. сега полицаите са наистина ни, голяма част от тях са ни образовани, защото ми говори човек, който е по държавна поръчка, е завършил национална сигурност и мога да работя като офицер в КАТ. Но наистина, дори мой съученик предпочита да бъде старшина, но не и да работи в КАТ. Та, така е, там ги назначават без конкурс хора и затова няма да има управи. Добре. Не знам, така няма конкретни впечатления върху как става подбора на милиционерите, на полицаите днес, но като ги видя с татуировките, па да не говорим за тази полицайка, как се казваше, дето нашумя с очелцата, бе не ми се връзва нещо с орган на реда, на който имам доверие. Здравейте! Ау. Да! Здравейте, господин Тодоров. Тук едва се свързах с вас. Някои хора се обаждат по два, по три, по четири пъти. Та искам да ви кажа, че всеки един селянин, който го мързеше да работи и да копа в тези десето, ходеше и навличаше униформата и ставаше милиционер или войнин. И до някъде и до сега е така. Та искам да ви кажа сега вици, защото темата е за вицове. Та станала една тежка катастрофа и изпратили старшинката Петров на место происшествието. И изпратила старшинката Петров така тефтера, ключи и молива и пише: крак на асфалта. Гледа, ръка на асфалта. Глава на тротуара, соли са пише, сули. Абе, да не се излагам, бика пред началството, ритнал главата. Айде тя на асфалта, бе. Добре. Ами, онзи вид с камиона с яйцата и като дошъл старшинката, какво казал по телефона? Ало? Ало? Има ли? Ало? Да. Кой има? Да. Някой може да каже в Пловдив, в Столипино е имал някакъв легендарен участък в полицай Томата, са му викали. Може ли някой от зрителите, ако си спомня нещо, да каже за него? С голям авторитет е бил там при циганите. Някой помни ли Томата? Това, което аз знам за Столипиново, че там е имало, не знам дали по същото време и дали става дума за Томата, който наистина е страхопочитание е всявал, така да се каже. И едва ли не сам е поддържал реда в Столипиново. И това, което някой е разказвал, не че съм го познавал, и той се напуска или се пенсионира и още на другия ден му правят една мечка и го прибиват, защото вече не е униформен. И наказанието е друго, ако ги заловят. Ало. Ало, Евгений, чуваш ли? Да. Евгений, да. Слушай, набори сме, 3 месеца съм по-голям от тебе. Жив и здрав да си. Ще искам да го коментираш, това, защото съм бил при тебе, как може един и същи набор сме и да пише преди 9 и след 9 враг на народа. Искам да го коментираш. Аз съм ти го носил, ти си го гледал. Не си спомням точно този
документ, но има доста случаи и при 9-ти, и след 9-ти, и преди 10-ти, и след 10-ти. И така. Ало! Извинявам се, че пак взимам думата за томата. Той е бил фелфебел с доста тежичък и затова са му избирали кон унгарски, който бръкон от артилерията, да може да го издържа. И много сутрин на развода, много сериозно затруднение е било да го качат на коня. Имало си там тръгена поставка, качват го. И той кон бавно, много бавно стъпвал, защото той тежал, за да не си щупи гръбнака, коня си пазил. Стига до Столипино някъде към обяд и там го чака цар Гого. Цар Гого на четири крака пред коня и това е било една показано. Всички цигани да видят, че властта пристига и стъпва на шията на Гого, не на шията на гърба и слиза на земята. Сяда и веднага почва кафето и там мишаретор почва да съди, той само пие кафето и слуша. Това е. И всичко сам се не справил. Много така авторитетен е бил. Сам се е справил, но не съм чувал за това, че веднага след като е свалил униформата, мисля, че се бърка с един от Асеновград, който като на 9-ти като взели униформата и цигените са фърлили върху него. Добре. Но това е нормално. Добре. Сега не знам дали става с дума за томата. Разказвали са го, но не е било след 9-ти, в по-много време е било. Аз спомням в нашата махала към Аджиса на житния пазар имаше един квартален милиционер, висок и такъв тежък поглед и само като минеше и хората трепериха и се чу, че са го застреляли от засада. Това е било към 60-та година. Та носило се и рискове, разбира се, да бъдеш милиционер. Ало! Здравейте, Тодоров. Аз имах началник, който е бил в служител в Народната милиция. С отлични съм впечатление от него. Сега няма време да ви разправям при първа възможност по-подробно. Но неговия случай е много интересен и уникален. Благодаря за вниманието. Не, то наистина няма. Още един зрител имаме. Утре сутринта дядо Владо може да ни го разкаже. Тоест, той сега само анонсира, привлече вниманието ни към този уникален случай. Не с вицове за полицай няма. Значи тогава е било... имало социален повод или как? Последен. Айде, има ли някой, няма ли? И утре стрета, който е забравил нещо. Последен зрител. Ало! Един вид ще ви кажа. Айде, кажа. На времето беше интересен. В София, на площадът, където е мазолея на Георги Митров, по тротуара от двете страни стоят милиционери на пост. И един човек от провинцията отива в София и естествено налага се в центъра да пита за там, където трябва да иди. И попита милиционера. Онзи го погледнал, почесвал се по узадто врата, вади джобчето химикал, не, моли химикал, и един лист синот и черчи от джоба, наплънчва химикала, както и добре чиновниците, ниските чинове правиха, и пише на гърба, слага на човека това тестерчето и пише една билешка и му дава. И он взима билешката и казва, и това как ще ви да там?
и той му посочва колегата си от другия край на мазолея от среща и му казва, иди, той ще ти обясни. И човека тръгва, взима бележката, която държи в ръката, оправя, поглежда и бележката пише, човеко е прозвист, поти го. Да, и свършихме последния вид. А кое е най-простото електрическо устройство? Светофара, защото винаги може да бъде заменено с милиционер. Довиждане.